Здравейте! Прекрасен слънчев ден. Днес отивам на посещение на Академия Айконт. Взетих, че правя влог за моя YouTube канал. Така че трето видео. Това е Невена. Здрасти, Тео! Здравей! Ще обменим ли после кадри? Разбира се. Ние сме малко в ремонт, защото ще правим по-красива Академия Айконт. Виждам. Пеша дори е горе на скелето. Ето го, Тима Bulgaria Powered by Айконт в Академия Айконт, София. Сега ще има екшън. Тук, там и после кафе вътре. Айде, преобличам се. Това ми е влог сигнала. Влог mode on. Ако можеха да говорят, нямаше да филкат, щяха да плачат. Може и за един ден, може и за няколко часа. Ако има дървета и аз се удрям в тях, бързо. Ако не се удрям в тях, издържа повече. Айде, смятай как. Искаш ли да си влогър? Искам, да. Христо Янков. Бариста влогър. Как? Бариста. Бариста? влогър. О, после съм при теб. Яко. Снимам ли? Снимам. Да, снимай, снимай. Ако само малко ще си загрея мотора. Да. Ай се гордея с влизането на бута. Затворете си код. Там пускам мотора. Виждам, че има врата, връщам и там ще паркирам. Фенките! Това са фенките! Вече има ми екипка! Мамка му! Естествено! Хич не е в сценария. Добре, може да влиза. Не, това не е сериозно. Дай поне някакви сторика да направим. Аз карай ги как във влога и се. Добре, влога ще стане със сигурност интересен. Тук имаше план, скок, задна гума, завъртане там до вратата. Техниката ме предаде. Най-важният момент. Нищо так му шкара на влога как отстраняваш. Що толкова замъгнение образ? Камерката ми е. Значи кой ръча са мотора? Що капя? Но няма да се отказваме. Не, в никакъв случай. Вземаме една нова свещ. Да се надяваме, че от това да беше събрал много масово и е възможно да е зацапал свещта. Дано съм прав. Аз затова подраних с 20 минути, че да имам време да си направя мотора. Поне хората живеят, че може да ремонтираш, не само да караш. Необходимо е да можеш, защото както ние ви казах, ако ти се случи в гората, Да. ти си човека, който отстранява проблеми. Там нямаш механик. Да. И се радвам, че преди време съм се научил да си отстранявам проблемите по мотора, защото имам сравнително напреднали познания от към механика, мотомеханика. Не значи, че ще отстраня проблема, но ще дам всичко от себе си. Мат.
Баше си много опитен. Кевич ме. Ще кажеш, че си се занимавал с влогове преди да станеш бариста. Приятелката на фотографка има кара по сцена. Да снимаш. Инфлуенсърка е снима. Топ. Сигурно най-оптималният вариант. Покажем колко е черна свеща. И на Subaru-то слагам Какво Subaru имаш? Бека. Да. Каране. И така е. Аре, Има ли малко теле, снежец или да е влажно, веднага тръгва. Моето старата импреза беше 102 литра, 115 коня. Не тръгваше, брат. Просто както и да я натисна. Няма ли мощно се въртяш момент? ...300 кубика, 300 тактов. Това е машината, с която се състезавах на Red Bull Romaniacs. И Марката каква е? КТМ ли е? марката е Конт. 300 кубика, най-доброто на пазара в момента. Мобилето има ли ги? Ако не запали, да. Ако не запали, за 5 минути ги има в мобилето. А ти снимаш целият процес на ремонт ли и цели? Да, бе, аз съм влогър, бе. Айде, стискаме ли палци да запали? А? Ма стискайте е така. Айде! Силно. Искаме да запали толкова. Браво, Тео! Снима клип. Добре, за втори път днес се изкефих. Първия път беше вкарването на буса, втория ремонта. Запали, да. Знаеш, че като спреш да се състезаваш, можеш да станеш механик. Ама по-добре е да съм състезател. Да. Със сигурност е по-интересно. Аз съм добър механик. Виж как отстраних проблема. Не, виж как се е настъпал стъпенката с крака. Интересна техника. Да. Няма да го продавам в мобилето. Остава си. Остава си. Ох, че е сега. Ти се, ама не толкова напред, как ще влезе тук. Окей. Да. Казах ти. Ама аз му казах да не затваря така. Как бе? Съвсем леко. Чакай. Айде пак. Не! Какво трябва да направим? Ма чакай бе, то... Така е топ. До 3 почваме. Кой брои? Аз. 1, 2, 3. Давай. Ваня, можеш ли ако скочиш на Оле оттам през храста и тук на стълбите? Супер. Стоп. Аз ще го поема. Да покараме малко бушчето. Мале, в Академия Конт е страхотно. Да знаете, много свежа обстановка. Доволен съм. Сега ще отпушим и пътя на хората. Днес станах тапа.
Аз съм виновния. Гумите на колко атмосфери са? Той е с мусове. Представи Така ли? Има си мус вътре? до напрен, да, по-твърд. Отговаря на 0,3 бара. Аха. 0,3, 0,4. Да, т.е. ако влезе нещо в гумата, Много не мек. е скъсно. Да. Много е мек, за да има вцепление. То даже като натиснеш гумата и тя се вгорва. Много ми се кара на така. Хващай го и така. Тео, май е време за кафе вече, а? Да, но имаме ли бариста? Кой ще прави кафето? Имаме най-добрия бариста. И влогър. Две в едно. Влогър. Две в едно. Да. Ще си свалиш каската сега до него. Здрасти, Ичо. Както обикновено еспресо с малко соево мляко, моля. Супер. Имаш го. Библиотека. В зала Будитело. Будител. Тук Да, е библиотеката. Будитело. Извинявай, не съм говорил на старобългарски скоро време. Виж, тук имаме интересни четива. Тук има бизнес. Фабрика за стартъпи. Ако искаш, принеси и капучино спокойно. Да, пак ще. Благодаря ти. Моля. Коленете ми влизат ли в кадър? Разкажи ни за самото начало, откъде дойде страстта ти към моторите? Учих първия си мотор, когато бях на 5 години. Yamaha PV 50 кубика. То е точно и толкова моторче. Само с газ и спирачка, без скорости. И го карах по селския площад. Моето село се казва Драганово. Това беше моя ден в Академия. Това беше моя ден в Академия Иконт. Много свежо се чувствах. Всички, които творят в Академията, са много позитивно настроени, много ентусиазирани, обичат работата си. Пихме страхотно кафе, поговорихме си, бяхме заедно на обяд. Снимахме видео, интервю и влог. Супер ползотворен ден, а сега, за да стане още по-ползотворен, отивам да направя една тренировка с мотора. И си спасих GoPro-то от падане току-що.